Какъв е този проект, зад който стои почти целият град? Един амбициозен проект с доста добри условия. Много добри условия, предоставени ни от спортен комплекс Идирида, от сериозни спонсори като Булмат, като Вивакон, като Пато, с съдействието на община Добрич, която ни помага много, и още десетина фирми, които са част от този проект. Със сигурност ще се опитаме да направим един добър отбор. Един отбор, който да бъде равностоен на всички водещи отбори в първенството, с традиции. И ми се ще да зарадваме тази общественост, която винаги имала място в българския волейбол. Втора точка. 2-3. Четвърта точка за отбора на Добруджа. Да бъде горещо в зала Добропица. През целия шампионат чухте и амбициите на Мирослав Живков в самото начало. Много мощна атака на Чалъков. Впечатляващи. – 17-22. Канев завърши тази атака. Сега възможност за контратака. 18-22. Възползва се по най-добрия начин Димитър Иванов от тази контра. Добруджа. 22-24. Заедно нещата се постигат, успехите идват и може би така градим своето бъдеще, което е много важно. Добре, благодаря ви. С Флот да затрудни посрещането на сините. 3-1 за Добруджа. Отново Йордан Лето. Топката е аут. Опита се да играе с блокада лига, за да играе сега в Суперлигата. 6-6. Отново Желязков. Този път топката бе значително по-добра. Естествено това помогна и за успешната атака. Първата, тройната блокада срещу него до някъде оправдава грешката. Ето сега вече. 15-18. Още е Юлиан Гюров. Но съвсем друго е
В контроли, съвсем друго е в официални матчове. 18-20, колкото по-спокойно. И не успяха да се възползват по най-добрия начин от него. Все пак, добре пласирания удар на Димитър Иванов прави разликата само точка. 21-22. Полето на Добрич. И после да видим атака и на втория централен. 3. на 23. Ето, че отбора на Добруджа не само на Вакса изоставането от 4 точки, но сега има възможност да затвори гейма. 24-23 за Добруджа. Арнолдов. Възможност. И това е гейм за отбора на Добруджа. 25-23, вярно, с много шанс в това последно разиграване, но в крайна сметка гейм за отбора на домакините и равенство в матча 1-1. 25-23 за отбора на Добруджа. Всичко е това, което виждате в тази зала, този град, този комплекс и изобщо този спорт ме е накарало да очаквам и да реализираме този проект. Аз не съм го реализирал сам, това е идея на няколко мои приятели, това е идея на община Добрич и както виждате мога да кажа, че това е началото на надграждането. Първата атака е за домакините. Точка реализирана от Йован Чулафич. Великолепна атака през центъра. Добротница. Тогава домакините заведи от 4 мача. Една загуба. Осем на 9. ЦСКА закъсня. Атаката бе на... Има ли блокада? Да видим какво ще покажат съдиите. Да. 15 на 12. Контузии. Сигурен съм, че в следващите години за него ще се говори много, не само в национален, но и в националния отбор. От тук до края на гейма треньорите ще трябва да разчитат или на смени, или на това, което ще направят състезателите на полето, но самите те не могат да прекъснат играта. Йован Чулафич. О, как... Много добър първи гейм за играчите. Когато се влиза в залата, публиката става повече, отколкото местата. Изключително радостно е за това за нас. Надяваме се така да може да амбицираме нашата публика да ни посещава, с което смятаме, че печели волейбола не само в града, а въобще волейбола в България. Така че призоваваме и момчетата да показват добри игри, за да може тази публика да остане тук в залата. Момчетата имат своят потенциал, треньорското ръководство също така, така че много бързо успяха да го покажат. Високо опъната право. Желязков.
На подиума са момчетата от Добрич. Заслужено играха в този финал. Не успяха, но показаха, че имат най-важното. Имат амбицията, имат желанието и публиката, която докараха днес в залата, им отговори с наистина подобаващо отношение, с много аплодисменти, с много скандиране. Сега капитана Енков получава и чек за 10 000 лева. Знаете, че другите два отбора, които участваха в полуфиналите, Монтана и Марек, получиха чек за по 2500 лева. Медали за целият отбор и екип на Добруджа. Още веднъж поздравление за всички от тези момчета в зелено. В дебюта в Суперлигата, след като бе възстановен отбора в Добруджа през 2007. Ето, че 7 години по-късно те играха финал. Не успяха, но, както се казва, бъдещето е пред тях. Иначе, нека не забравяме, че в Добрич и Добрич е дал много големи имена на българския волейбол. Ще спомена само две от тях. Нека другите да ми извинят, да не се сърдят. Георги Василев и Нели Маринова Нешич.